България бяха много тревожни при всичките тези месеци от това напрежение, което беше в Македония. Добре, че нещата вече влизат в нормалните релси. Добре, че Европейския съюз и НАТО протягат ръка вече към Македония. Това е един много добър знак. И първото нещо, което си мисля, че може би ще бъде, каква ще бъде подкрепата на България като бъдещ председател на Европейския съюз във връзките за укрепване пътя Македония да стане също член на Европейския съюз. Друго нещо, което има много натрупани въпроси, които се обещават от 20-ти на години да се решат транспортните връзки. Въпросите за едно по-добро интегриране на двете икономики, българската и македонската, ние има в много области се допълваме. Подпомагане на научните връзки, вече 5 години двете академии науките работят заедно и за съжаление ще кажа, че и двете правителства не подпомагат това сътрудничество. И двете академии в момента имат финансови проблеми и през тази година, за съжаление, поради финансови ограничения на двете страни, намален броя на темите, които ще развиват двете. А те вървяха толкова добре, бяха подготвени на 40 теми, доколкото съм информиран в момента, някъде ще останат 20 на 22. А връзките между учените, между двете страни са много важни. Много важни са тези връзки и се постигнаха много добри резултати. Някакси учените успяха лека по лека да отхвърлят натрупани препятствия, които бяха принесени отвънка в отношенията между двете страни. Въпросите, например, с ЖП линията, която се да я направят и да я сторят, да се оправят шосейните връзки, да се решат въпросите с евентуално разработване на общ модел в енергопреносните системи, които много отдавна са говорени, да се помогнат обмяната на студенти, по-лесно да става получаването на дипломите в едно и в друго отношение. Това са все неща, които трябва по някакъв начин да бъдат преодолени. И то много скоро, защото времето натрупа много неща. А не бива. Виждате как всичко динамично се променя около нас. А като знаем, че имаме общи корени и сме си най-близки, не е хубаво да има такива прегради. Във всичко, което е трябвало да бъде направено в отношението между двете страни, България винаги е била добронамерена и протегла ръка. Очакваме най-после този договор за добросъседство да бъде подписан от двете страни, да се успокоят тези дипломатически совалки, които до този момент са безплодни и да се отвори вратата за приемането на Македония в Европейския съюз и в НАТО.